Сега, например, вечерта като карат коли, има малко, потребяват малко алкохол, а единия фар леко свети, а отзади има човек и като отиват, единия колан не си го закачва. Има слага и други хора от махвата, а другите фарови, които са до гумените играчки, не светят. Въобще не само гледат да качат, да си пълнят джоба парите. А които и просто има хора, няма шофьорски книжки и те са направени под принтера. Принтера ли какво? Ми ги знаем и те с работи. Значи има хора, наистина, те полицаите не са виновни. А има хора, те са виновни. Кой е виновен? Сега, учат. На другия му скупува книжката и му дава снимката. И аз да съм аз на мен не ми тракова. Ама наистина, че вечерта не светят има коли. Те полицаите не са виновни. Или катаджиите. А като ги фащат, катаджиите не са виновни. А има хора, те са виновни. Защото има хора и крият не светят фаровите, а не са знае които и турци ли, какви да са, а крият цигари и бягат. Това наистина. Те катаджиите виновни не са и полиция. Или после идва да се оплачат. Това не е вярно. Значи, как трябва да се реши проблема според теб? Ми ще ги накараме да светят фаровите. Ако не, има максимум наказанието да го стърпи. Това го знаем. В София за кота не го правят. София или Димитровград или в Севлинград. Навсякъде светят по магистралите. Миналата вечер бях в Стара Загора. Да гледаш Стара Загора, всички магистрали светят. И тук колите, ама те са виновни нашите шофьори. Катаджиите не са виновни или полицаите. И като правят били или като крадат, все също полицаите не са виновни. Все също наказанието те ги правят. Това го знаем, наистина. Наистина, че по-просто знаем тези работи, че ги правят най-много мръсотия. Никой не е виновен. Това го казвам наистина. А ти слагаш ли си колан? Сега, аз като се качвам на една частна кола или да отивам да закарвам майка ми или спешното, аз постоянно се слагам колана. До сега няма. Никой полицай до сега не ми. Закон не ми. Направи ли ми забележка? До сега един полицай не ми направи забележка. Аз не съм малък, имам прочувствия, слагам си го колана, ама много и на коли не се качвам. Наистина. Много движения нямам. Защо трябва да се слага колана? Колана, той трябва да се слага, той като има, например, катаджия, той винаги като гледа от 10 метра, от 3 метра, той трябва да използва колана, а не да ми подминава директно. Само заради катаджиите? Не заради катаджиите, и заради друго може. Знаем ги тези работи. И има по пиянство, дето ми бягат. А ти книжка имаш ли? Кой? Ти. На мен не ми трябва книжка. Аз не ми трябва кола. Затова и не ми трябва. С коли не се занимавам. Що? Не искам кола. През живота ми не съм карал и въобще не искам кола. Искам и тъй да съм. Да помагам на държавата, да си гледам работата. Нито съм лошо момче, нито нищо. Наистина, когато го казвам го. До сега от никой лошо колко години става не съм видял. Това ти го казвам наистина. Което го казвам наистина. Да. Женен? Имах приятелка, ходех с нея, ама не е като тези букуци да се разкарвам. Ами се държа като мъж, не като тях, или да простувам, или да правя, или да спирам колите. Никой път това го няма в мене. Може да имам 10 ля, ама имам ги, а не да отивам да простувам или да се мажа като тез. Долни келеши, гледай го, един като гей. Същото не мязат на човек. Аз като се обличам на първата река. И 10 приятелки да имам, а хубав съм. Не като тях да отивам да се звагам. И да съм лежал в затворната река, съм не като тях да се звагам, или майка ми да звагам, или да отивам, все също да простотувам. И си гледам работата. Това е от мене.